Дремен Екстойчев тук. Има нещо много очарователно в това да снимаш без whiteboard, защото до сега правих опитите, си запиша ключови думи за неща. И всеки път, който си правих план да започна видеото и темите, които ще говоря, всеки път, който написвах нещо, всичко останало се променяше. Така че, буквално доказвам ви, че имам whiteboard, на който съм изтрил всичко, защото нищо не успях да подреда както трябва и всеки път идеята ми е нова. И не, нямам втори whiteboard, който всъщност е с надписа, това е само демонстратива за кадра. Буквално има някакъв черв в това да говоря без предварителен план, защото всеки път нещата се навръзват по уникален начин. Иначе темата на днешното видео е кой съм аз? И не аз, ами като цяло всеки. Това е въпрос към всеки. Кой съм аз? И какво стои за този въпрос? Нека да върнем малко назад лентата или натам всъщност, не знам на коя посока е назад, ваша перспектива. И да си кажем, 2015 година започвам да снимам видеа като китарист и с днешна дата нещата се измениха малко. Добре, не малко, ми буквално снимам такива видеа, пък в началото се чуди защо снимам видеа с китара, пък сега снимам такива видеа. Защото имах идеи като китарист и като направих вече 10, 15, 20 такива видеа като китарист, в мен се изгради една инерция, която ме подтикваше да правя това, да продължавам да правя това, защото вашия отклик или тогавашната публика, която ми следяха, искаха да видят повече от това, което съм. Обаче малко парадоксално има един момент, защото това, което съм, всъщност е това, което се изисква от мен да правя отвън. И малко така се оказваме ние ютубърите да правим това, което не сме, за да можем да поддържаме това, което първоначално сме сградили с някаква идея. И това съвсем леко го споменавам като референция, защото темата е в друга посока. Но да кажем, малко един ютубър, включително и аз, защото и аз качвам видеа, не е малко, имам над 200 видеа в YouTube качени. Повече май са, 300, над 300. Да, в един момент създава инерция, в която вие или аудиторията, или който да бил друг, като представител на обществото, което ме съди, създава тема и тази тема става като изискване към мен. Пък това малко бяга и контрастира в началото идеята, която човек започва снима, че това не е той. И всъщност, какво става, за да си продеш себе си за внимание, трябва да правиш нещо, което не си ти. За да продаваш вниманието си, да стига вниманието до останалите и да искат още хората от това, което правиш, да е търсено, не трябва да си ти. И стигаме до там, че кои сме ние? Кой съм аз? И свирих едни хубави години и изведнъж настойчив не му се свири. Не, че сега не ми свири, просто имах един период, в който не ми свириш. И започнаха да изплуват едни въпроси. Защо не ми се свири? Хората очакват от мен да свира. Приятелите ми, какво ще ме питат, свириш ли още, Стойчев, защото не те виждам да свириш. И нахува един страх. Страхът от промяната. Страхът да пуснеш събитията, се случват без постоянен твой контрол. Всъщност, твой ли е контрол или контрол на обществото около теб? Ще ви дам следния пример. Започвате да правите нещо. Не, друг пример. Този го зачерпвам. Нещо ви се случва, да кажем, губите си парите или заплатата ви е малка, или губите си телефона, или пък някой ви обижда. Имате някаква ситуация, която ви възмущава, която ви смущава, която ви депресира, която ви потиска, която нещо прави с вас, което не ви харесва. И вие взимате момента и решавате да го споделите на ваш приятел, който ще ви разбере, който ще сигурен сте, че той ще ви разбере. Казвате му, счупих си телефона, гаджето ме заряза. Не всичките тия неща, това са различни примери. Счупих си телефона, гаджето ме заряза, заплатата ми е ниска, ония мисли за тъп, хората ме обсъждат, не ми харесват това, което правя, не съм одобрен, майка ми не ме одобрява, баща ми не ме одобрява, сестра ми, еди какво си, еди що си. Нещо, което ви смущава, решате господите с приятел. И какво случва? Той казва следното, той ви слушва, той тя, които хора споделят с тях, и слушват ви и ви дават своята обратна връзка. И става така, че те ви разбират, защото те също изживяват подобни неща.
и могат да ви дадат техните примери с техните подобни неща на това ниво. И се срещате на един език. И този език създава връзки. Тези връзки създават отношения. Тези отношения създават общества. Тези общества създават нива колективни на език и обмен. И в един момент става така, че ако вие реално намерите решение извън вашите проблеми, без да ги споделяте, ако намерите решение, което да прехвърли вашите проблеми, което да не да прехвърли, да пребори вашите проблеми, което да е промяната към вашето алтернативно случване или каквото и да било, в един момент вие се разделяте с тези разговори, разделяте се с тези взаимоотношения между хората и нямате този език, съответно нямате този обмен, съответно нямате това общуване с тези хора, съответно нямате този език на обмен, на болешки, на драми, на клюки било, каквото и да било. И като спре този обмен, вие спирате да имате хората, с които да общувате на това ниво, с тези неща си обменяте. И става така, че вие, като се променяте към вашето алтернативно по-добро, за вас и смяната на тези проблеми и ситуации, вие се разделяте с част от хората, с които споделят тия неща. И по-малко имате теми за общуване, защото имате, признайте се, че имате хора, с които общувате само за проблеми, само за клюки, само за обсъждате ситуации от смешки, от събития, мемета, каквото и да било. И като решите тези неща като проблем, те спират да са ви вашето обкръжение, защото нямате този език в себе си, че да го обменяте, да го споделяте, да сте там на това ниво и се разделят с тия хора. И всъщност много хора решават да не избират промяната за себе си, за да може да си поддържат това ниво на общуване. За да може да имат техното обкръжение. Така че ако искате промяна, трябва да се разделите с група хора. И това е страшно. Страшно, защото човек не е готов за самотата. Та защо казвам всичко това? Защото аз се оплаших от това нещо. Оплаших се, че като спра да свира, ще изгуба една група хора, които до този момент съм изградил доверие, изградил съм отношение, изградил съм общуване, изградил съм обмен. И застанах в позиция на себе си, защото все едно не приемам това, което се случва. Не приемам промяната. А тя промяната се опитва да ми каже, че е време да спреш да свириш за не за винаги, ама за някакъв период от месеци, защото се отваря друг прозорец, на който има нужда да му се обърне внимание. Този прозорец беше за графичен дизайн, за рисуване, за фотография, за философия, за психология, за сънища. И всичките тези неща са възможни, защото за момент отвърлих свирането. Не съм се отказал, но спрях да съм фокусиран изцяло в него. Та кой съм аз? Отново въпроса. Кой съм аз? Кой си ти? Кой сме ние? Миналата година моят приятел Атан Снежов, поздрави на се, няма да спра да му благодаря за това нещо. Той ме светна в един много крехък момент. Това беше момент на голямо откровение, че той ми каза: Стойчев, ти не си музикант, ти не си китарист, ти си творец. Сега това може да се приема по много начини, но аз го приех като свобода. Защото той махна етикета на китариста и сложи малко по-голям, не по-голям етикет и малко по-неограничителен етикет. Творец, сега като кажеш творец, малко ти отваря прозорца за дишане. И като мръдне подобно нещо, като видите, че подобно нещо може да мръдне, си позволявате да разбирате, че може и повече и си позволявате да позволявате си повече. И до този момент реших, още повече разтворих този прозорец, който Наско, благодаря ти още веднъж, че го отвори за мен. Насе, аз приех себе си не като китарист, не като музикант, не като фотограф, не като творец, не като какъвто и да било. Аз приех себе си като свидетел на собствения си живот. Защото бъдейки свидетел, аз съм отворен за всичко, каквото има да случва. И изведнъж този прозорец се разтвори толкова голям, че аз просто казах едно огромно приемам. И това, което започна да идва към мен, аз започна само единствено да го приемам. И оттам насетне изкуството с главно И започна да се случва. На много нива. Както и
към музиката, така и към фотографията, така и към графичния дизайн, така и към философията, към видеозаснемането, към философията, да, повтарям се, към психологията, към сънищата и към изобилието на живота. Просто нарекох себе си свидетел, защото това съм аз. И това е днешна тема на видеото. Кой съм аз? Кой си ти? Колкото повече приемем себе си за свидетели, толкова повече ще можем да сме готови да приемем това, което случва в живота ни, а не сме в опозицията. Защото като сме в опозицията, ние блокираме живота си да тече по начин, по който му позволяваме да тече. Какво искам да кажа с това? Това е една по-голяма тема, може би, за друго видео, но искам да кажа, че отваряйки прозорците на възможното, допускаме до себе си неща, които всъщност не сме и подозирали, че заслужаваме. А слагайки етикети на себе си, на живота, на действията си, на каквото и да правим, ние ограничаваме себе си и малко се задушаваме буквално с този малък прозорец, който позволяваме да сме, да стига до нас. Така че не ме интересува кога качвам видеа, мога да качвам всеки ден. Не ме интересува кога свира на китара, знам, че е възможно да свира всеки ден. Позволявам си да бъде, защото позволя ли му да бъде, знам, че давам шанс на по-виш разум от мен, на по-виш разум, който движи събитията, на по-виш разум, който клати света да носи изобилието към мен, което е животът. И това изобилие може да е творчество, може да е взаимоотношение с хора, може да е всичко. Гледам почки на улицата, мога да гледам дървета в парка, мога да дишам. Мога да се наблюдавам безкрайно по време на медитация. Всъщност този живот се превръща в медитация. И какво е изкуството? Затова винаги съм казал, че изкуството не е пеене, не е свиране, не е рисуване, не е танци. Изкуството е просто да бъдеш, да си позволиш да бъдеш. Защото това е истинската красота в живота. Да си позволиш да бъдеш свидетел. Да.